Тук имаме едно детенце, което не е част от нашето вокално студио, но много иска да се качи на сцената. Издирваме мама, тати, баба, дядо. Тук съм. Добре. Ами здравейте, аз съм Стела и съм вокалният педагог на тези много готини деца. Вашите аплодисменти за тях. Сега ви оставям в техните ръце. На нашата госпожа, как се казваш, слънчице? Инес. Добре. Участвай с нас. Кой няма? Вау. Ще пееш ли с нас?